Здравейте, казвам се Деница Александрова Митрова и съм съдия в Административен съд София град. Доктор съм по административно право и административен процес към Института за държавата и правото на Българската академия на науките. Имам удоволствието да бъда поканена от организаторите на дискусионния форум "Защита финансовите интереси на Европейския съюз и инвестиционни възможности", като да ви запозная с темата за административно-наказателната отговорност в областта на обществените поръчки и наказанията, които се налагат от двата основни компетентни органа — Агенцията за държавна финансова инспекция и Сметната палата на Република България. Интересното на тази тема е, освен базовите постановки относно административните наказания, видовете административни наказания по Закона за обществените поръчки, е и обстоятелството, че разглеждайки видовете административни нарушения, много лесно се очертават най-често срещаните грешки в областта на възлагането на обществени поръчки. Ще ви очакваме на 15 и 16 май в сградата на ректората на Софийският университет, зала Яйцето. Ще се радвам много да се видим.